Твой ден се завръща след рекламите, както разбрахте от току-що излъченият каш. Седмият опит. Време е да си поговорим за политика и политическите теми. В студиото са политолозите Стойчо Стойчев и Ирена Тодорова. Здравейте, благодаря, че приехте. Здравейте. Госпожо Тодорова, от вас, виждате ли наченки, някакви символи на истинска предизборна политическа кампания, която да се случва в България? Или напротив, правим същото, което правихме последните 6 пъти. Личностни битки и нищо повече. Предизборна кампания със сигурност има, но тя е насочена предимно към някакъв много тесен вътрешнопартиен актив и със сигурност не се стреми да разширява някаква електорална периферия, което между другото очевидно от всички акции на основните политически партии. Освен това прави впечатление, че дори и традиционните партии все повече изместват акцента на своята кампания от мейнстрим медиите към по-непопулярни форми на изявяване въобще на себе си и платформите си, което до голяма степен не ни дава съвсем основание да твърдим, че няма кампания. Вероятно, по-скоро тя не стига съвсем до нас, но със сигурност се прави по някакъв нов, по-неконвенционален и алтернативен начин. Освен това прави впечатление, че политическите лидери започват да правят кампания предимно на локално ниво, с много по-тесни групи от избиратели, сякаш търсят повече зона на комфорт, където да няма някаква провокация и някакви извънредни въпроси, които могат да ги уязват. Така че кампания се прави, но тя просто е с различни средства и не е толкова очевидна и шумна, както обикновено сме свикнали да наблюдаваме. Доцент Стойчев, заключват ли се, съгласен ли се, заключват ли се политиците в удобните си ядра, без да допускат до себе си неприятни за тях въпроси? Така. Това отдавна се наблюдава и предполагам, че вие в медиите го усещате най-добре, като видите политиците дали се явяват по двойки, да кажем, с опонент нещо в студиото или идват по-отделно. В повечето предавания политиците се явяват самостоятелно, изчитат си там опорните точки, представят си програмата и избягват всякакъв вид конфронтация, дебати няма спор, ако искате. Това до голяма степен ги устройва. Разбира се, общият инетен ефект е понижаваща се избирателна активност, тъй като освен ултрасите на политическите партии, други не останаха майкато че ли да гласуват. Но самите партии, независимо от това, че твърдят, че тази ниска избирателна активност е притеснителна, всъщност обективно нямат стимул да стимулират по-висока избирателна активност, тъй като по-високата избирателна активност е като да размътиш водата в реката, нали? Може да хванеш повече риби, но можеш и други неща, да намериш мътната вода, не се знае какво ще стане. Съществуващите политически партии, политически играчи, защото не са само тези в парламента, всъщност обективно се страхуват от по-високата избирателна активност, тъй като тя би могла да предизвика вълна на гребена, на която да дойде някой нов, който е извън техния контрол. И да направи неща, които те, предполагам, че не биха искали да се случат. Затова има такъв тип, ако искате, пасивно отношение по отношение на избирателите. И другият фактор, разбира се, че самите кандидати се измориха да правят кампании. Едно време кампания се правеше веднъж на 4 години, беше събитие, изборите бяха събитие, сега станаха по-скоро ежедневие, особено за депутатите и за кандидатите в листи. Не виждам кой човек би могъл да издържи да прави подобна кампания с интересни, провокативни тези два пъти в годината. Ако погледнем социологията, вече има някои изследвания, които излязоха. Коя е основната интрига, госпожо Тодорова, от тук нататък? Изглежда, че първата партия е сравнително ясна. Възраждане като втора политическа сила или пък битката на така наречените две ДПС-та. ДПС Пеевски и АПС Дуган. Според мен най-голямата интрига е ГЕРБ, с кого ще се опита да състави кабинет. Защото до голяма степен ние вече знаем кои ще бъдат основните субекти в парламент. Разбира се, с малко неизвестни от гледна точка на електоралната им тежест. Но формулата на управление е особено важна. Въпрос е ГЕРБ с кого ще предпочита от двете ДПС-та евентуално да управлява, дали ще потърси мост към Възраждане, ако Възраждане са втора политическа сила. Ако приемем, че договорят общ кандидат за премиер ППДБ и ГЕРБ, кой ще бъде третия субект, който би влезнал в една такава управленска формула. Така че най-големият въпрос е дали ще имаме отново избори през зимата. Господин Стойчев,
и след тези избори, виждате ли партия, която все пак да иска да управлява наистина? Защото тук в това студио няколко избора подред си го говорим това. Кои ще бъдат след изборните коалиции? Възможно ли едната да протегне ръка към другата? Но накрая се получава така, че излиза, че като премахнем плявата, никой май не ще да поеме отговорност в тази ситуация. Всъщност продължава промяната демократична България, искат да управляват, те демонстрират такова желание. Въпросът е в какви условия и дали партньорите, които евентуално се включат в това управление, са съгласни да поемат такъв тип диктат върху дневния ред на управлението, какъв те бяха склонни да упражняват. Наистина интригата тук, според мен, е с кого и как ще се формира управляващо мнозинство. Аз съм по-скоро склонен да изключа двете ДПС-та, макар че те ще бъдат в следващия парламент, най-вероятно според социолозите и двете представени. Много трудно ще се включат в формален вид управление, което и да било от тях. За двете заедно пък е абсурд, нали, да говорим на този етап, поради чисто вътрешни оздравителни процеси, някакви, които там трябва да протекат и да се случат. Същото се отнася и до социалистическото обединение, което, ако иска да бъде успешно за напред и да просъществува, трябва да бъде категорична опозиция в следващото Народно събрание, да не участва в никакви управленски формули, тъй като това би го убило още в зародиш. И остават малките политически сили, като Има такъв народ и евентуално още една или две, които биха могли да влязат в парламента, като хипотетични участници в следващото управление. Така че на първо място, ако мислим като най-вероятно ядро на това мнозинство ГЕРБ, продължаваме промяна демократична България, трябва да си зададем въпроса дали още един участник или още двама участници трябва да влязат, за да може да се гарантира стабилност на това мнозинство. И кои ще бъдат те? Най-вероятно ще бъдат от една или две от най-малките политически сили, поради така спецификата, както на... Не, спецификата на отношенията, защото Възраждане, ако да кажем, неприемлив партньор категорично за продължаване промяна на демократична България. Едното ДПС за едните приемливо, за другите не. И обратното, виждаме, че всъщност много се скъсява така периметъра от възможни и приемливи партньори за един или други от основните участници в едно бъдещо управление. Слушайте, Тодоров, вие виждате ли трети възможен участник в една такава триколкова формация на управление, ако приемем, че ГЕРБ, продължаваме промяната демократична България, са така идейно най-близки една към друга за след изборна коалиция? До някъде, може би, най-безпроблемен трети субект би бил Има такъв народ, ако те прескочат бариерата. Безпроблемен, но Има такъв народ не водят ли 2-3 годишна кампания срещу продължаване на промяната? Така е, безспорно е така, но нека си припомним, че имаше, такъв шум около тези три формации за предходния кабинет и опит за съставяне на кабинет. Така че струва ми се, че там има някаква възможност нещо да се партнира. Ако почнем по метода на изключване, ще видим, че всяка друга коалиция е почти невъзможна. И поради тази причина, моята, за съжаление, песимистична прогноза е, че най-вероятно ще имаме още едни избори. Което обаче означава или брутално вече ниска избирателна активност, ако не се появи нов политически субект, но не просто нов политически субект по смисъл на това да има нова политическа партия на терена, много ясно и категорично политическо лидерство. Българското общество има нужда от лидери. Политически субект тип НДСВ от 2001 година, а не политически субект тип Величие от миналите избори. Това искате да кажа. Ами вижте, Величие според мен са достигнали прага си. Аз не мисля, че те могат да надскочат този електорален процент, който имат. Още повече не случайно казах и лидерство. При Величие не е чак толкова категорично лидерството и не е чак толкова безпроблемно от гледна точка на българското общество. Така че аз не мисля, че около един такъв субект ние може да търсиме кой знае каква е еуфория. Със сигурност трябва да е някой по-скоро непознат от гледна точка на настоящия контекст. Сега въпроси към двамата. Вие сте политолози, следите ситуацията отдавна в страната. Следим и ние журналистите, сравнително така политически ангажирано е българското общество, поне що се отнася до гледането на ситуацията и коментарите. Очаквахте ли данните на социолозите, че едно ДПС под ръководството на Делян Пеевски извън орбитата на Ахмед Доган е способно да стане част от следващ парламент? Защото, знаете, имаше преди излезе социологията много коментари, че е невъзможно такава формация да има свое представителство в парламента.
Към настоящия момент по-скоро изглежда гарантирано, ще бъде част от следващия парламент. Дали това ще стане устойчива някаква практика и ще се задържи в след следващи избори, така насетне не знаем. Но към настоящия момент поне така се очертава. Освен, разбира се, ако не се е случил хипотетичния сценарий, да сме в един тотален балон. Тоест, някой да е достатъчно мощен, да може да манипулира данните на всички социологически агенции, основни в страната, и дневния ред на всички основни медии в страната, за да произвежда такава убеденост. Това също е възможно. Не знам дали е по силите на някои от съществуващите играчи в България, но това е една хипотеза и според мен тя е малко вероятна. По-вероятният вариант е наистина Делян Пеевски да е успял да изгради някакви вериги на доверие в част от районите, в които ДПС беше доминираща политическа сила, и да стъпи върху тях чисто електорално, за да се появява по такъв категоричен начин в данните на социолозите за следващия парламент. Защото не става тук дума дори за нещо около чертата, да каза сериозно представителство. Почти 50 на 50 са разделени по данни на социолозите. Ами, знаете ли, отдавна се измени профила на класически избирател, не само на ДПС, а по принцип. Ние наблюдаваме все по-голям прагматизъм от гледна точка на тези, които дават вота си за един или друг. И ако вникнем повече в детайли в Движението за права и свободи като монолитно цяло, ще видим, че наистина през последните 10-15 години там се появиха нови поколения политици, които са много по-малко обвързани с тази емоция около възродителния процес, с травмите, ако щете, на комунистическия период. Това са нов тип хора на политическия терен, които просто искат да свършат работа. Или с други думи, клиентелизма е много силно инкорпориран. Така че мен не ме изненадва в никакъв случай, че Делян Пеевски и неговата формация ще получат някакъв приличен процент, евентуално за да влязат в Народното събрание. Но нека да сме честни, вероятно това ще го видим после и по екзит пола и последващите анализи. Най-големия въпрос е кои са хората, които гласуват за Делян Пеевски по любов. Аз това се опитвам да разбера, затова задавам този въпрос. Нека да го задам по различен начин. Какво в идеите, политическите виждания, начина на разсъждение политическо на Делян Пеевски може да привлече едни хора, които, как да кажем, са сравнително капсуловани като общества в едни региони, които бяха бастионите на ДПС до момента. Разбира се, той може да спечели и на други места, но ако се опитаме, се върнем към политическия разговор на идеите, има ли нещо, което той да може да предложи повече от Ахмед Доган? Сега, типично за така по-ориенталската част на света е, че хората обичат да подкрепят силния или този, който е на власт. Или този, който демонстрира сила и възможност да решава конкретни битови проблеми. Ако неговия директен стил на говорене, комуникация и демонстрация на това с какво разполага, може да внушава подобни неща, като нищо да има и автентично хора, които биха го подкрепили, просто защото разпознават в негово лице авторитет. Авторитет, който е поне в техните райони, места, където живеят, не оспорван от никого. Или, да кажем, ако някой се опитал да го оспори, е загубил тая битка. Затова е възможно наистина. Проблемът тук, разбира се, не е толкова политологически дори, е по-скоро антропологически. Трябва да на място да се говори много, разбира се, с хората, за да се разбере каква е автентичната мотивация да се подкрепи едното или другото движение, но това, разбира се, е много трудна задача поради относителната капсулованост на такива общности към външни лица и хора. И затова разчитаме единствено на вътрешни, както се казва, сведения. Проблема при вътрешните сведения е, че те са изключително полярни. Всеки от един от двата лагера и съответно като слушаш историята на един или на другия, той разказва така, все едно, другия не съществува или ще загуби всеки един момент, а се оказва, че не е точно така. Госпожо Тодорова, другата интрига, Възраждане като втора политическа партия в страната. Сега, след последните избори, особено в последния 50-ти парламент, изглежда, че Възраждане се опита да извърви пътя към установяването си като една системна партия, не като радикално звено, каквото изглеждаше преди това. Все повече се сближават позициите им, поне на мен така ми изглежда, с Има такъв народ по определени теми. Възможно ли е там да изкочи заек? Възможно ли е, например, след изборите ГЕРБ да се опита да играе с Възраждане и Има такъв народ по една дясно консервативна вълна, особено имайки предвид, че Борисов само обяви, че партията му ще завие към консервативното доста по-сериозно, отколкото е било до момента?
Това обаче ще се случи след изборите в Съединените американски щати, до когато най-вероятно ние няма да съставим така или иначе кабинет. Аз не мисля, че една такава формула е изключена. Безспорно, те имат допирни точки. Между другото, преди Борисов категорично при старта на кампанията да се разграничи от Възраждане, ясно се виждаше подаване на топката от Костадинов към Борисов и от Борисов към Костадинов. Още повече, че Борисов в някои по-стари негови изказвания твърдеше, че от тук насетне ГЕРБ поема нов курс, повече традиционни ценности, религия, етика, дори споменава в едно свое изказване преди време. Така че е възможно той да опипва почвата, пък и аз мисля, че Борисов и ГЕРБ биха се чувствали много по-добре на полето на консерватизма, отколкото на полето на центризма, либерализма, където те играят, най-вече заради този евроатлантизъм, който пък събираше ГЕРБ с ППДБ. Но наистина всичко зависи от международната обстановка. От днешна гледна точка Костадинов не изглежда приемлив за който и да било в Народното събрание. По тази логика, господин Стойчев, възможно ли е, как да го кажа, урбанизиране на българската политика, като Орбан е по-скоро събирателен образ за евентуална бъдеща дясна коалиция, не толкова като възможност да представим в негово лице някакъв конкретен политик? Тя се представяше като такава в времената, в които Борисов беше категоричният представител на властта. Имахме, не забравяйте, един цял мандат, в който ГЕРБ управляваше с Обединените патриоти. И тогава включително Орбан идваше на гости, снимаха се заедно и така насетне. Просто отмина този период. Не е толкова модерно, колкото беше преди 5-6-10 години. Има други течения в света. Освен това, аз съм живял в Унгария. Явлението Орбан е съвсем, съвсем различно и то е, както се казва, възможно единствено и само в унгарски специфичен контекст на развитие. В България, особено сега, в момента, в който имаме такава фрагментация в партийната система, че е невъзможно еднозначно лидерство на една партия, на един човек, и равнопоставеност на лидерите в една относителна степен, такъв тип модел на управление, бих казал, че е почти невъзможен да се случи. Защото едно е, когато ГЕРБ имаха, кажем, в управляващата коалиция с Обединените патриоти категоричен превес по отношение на броя депутати, по отношение на ресори, които държаха и така насетне, съвсем различно би било в едно хипотетично бъдещо правителство на ГЕРБ с Възраждане, където ясно е, че ГЕРБ ще бъде по-голямата политическа сила, но съотношението ще е 2 към 1, а не 6 към 1, да кажем, което е било на времето в годините. И съвсем по различен начин би стояло това партньорство. Демократичната практика показва, че в такъв тип равнопоставени партньорства, партийни и коалиционни, основно политическите лидери стоят в парламента и там договарят политиките. Центъра на властта е в парламента, не са министрите тези, които имат последната дума. А самият Орбан не би могъл да функционира като парламентарист. Той трябва да бъде едноличен управляващ, министър-председател или каквото още искат. Госпожо Тодорова, финални думи от вас. Тук обаче искам да допълня нещо към доцент Стойчев. Аз не съм сигурна, че Костадинов би искал да управлява не с негов мандат. Тъй като той ясно си дава сметка, че влизането, особено като втора подчинена роля в една управленска коалиция, него ще го изкара от терен или най-малко ще отслаби електоралната му тежест. Ефекта волен си. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха доцент Стойчев, Ирена Тодорова, политолози. Говорихме си за предизборната кампания, за това как се движат политическите партии и основните интриги преди изборите. Продължаваме да следим темата и утре сега реклами.